Здравейте YouTube, аз съм Joker Boy Skiller, а вие сте с Turbo Dismount, една чудесна игра, която имам за шеговита. Играта може да си я купите от Steam или да изтеглите безплатната версия, която ще има линк в описанието. Играта още е в Early Access, което значи, че ще има апгрейти, коли или какво си писи Алба Свърпър. И нека да започваме. Изчакайте секунда. Целта на тази игра е да потушите човека си колкото се може повече. Но, както виждате, аз още не съм добър на тази. Какво за Боб? Боб? Боб, добре ли си? Памка му не е добре. Сега ще ви покажа. Ето, както виждате, можете да си направите пистата, както си искате вие. Може да смените позата на героя, което е страшно яко. Това не бях го виждал. Това е нов апдейт, мисля. Energy. И от бухчето нещо не остана. Но човека едва не е жив. Може да правите каквото искате с пистата, да добавяте, да премахвате. Както виждате, аз съм добавил джъмп ето тук, ливала ето там. Ето ги видовете коли, които има за сега. Играта също може да се играе в официалния сайт, където там мисля, че бяха 2 писти 4 коли, ако не лъжа мисълта. И това може да бъде моя летсплей или на пар. Това мисля, не знам. Но трябва да потрошим човека си възможно най-яко. Не, тази писта не ми харесва. Ето това е пистата, която на мен най-лично много ми харесва. И... What the fuck? Look at that mess. Боб, виж какво направи. Ти тъпева. Така. Нека направим с друга бричка. Motherfuck! Боб. Вижте го кракът. Боже мой, това е брутално. Всъщност има една писта, която страшно много ми харесва. Сега ще ви я покажа. Окей, пак да ръпля. Come on! Окей. Select a level. Let's keep going, се казва в мапа. Ето това, дами и господа. От тук най-обичам да го пускам ето така. Пич, ти умираш. Вижте го вижте как... Боже мой! От този човек едва ли остана нещо. Потрошихме му кокалите, дами и господа. Така, това клипче мисля да не е много дълго. Мисля да му слагам край тук. Надявам се да ви е харесал. Играта е много яка и следете си, ще ви дам линк в описанието, както ви казах. И до скоро! Довиждане!